Уважаеми посетители, изложбата на Мирослав Григоров ни представя голата истина. Пътят такъв какъвто е. Пъстър или сив. Живота такъв какъвто е. Щастлив или тъжен. Светлината зад него, сянката му. Свободата, но къде? Очите виждат и хубаво, и грозно. Душата се радва и плаче. Духът е там някъде, над тази човешка суета. Музиканти, художници и актьори, уловени от кадъра на фотографа, търсят това нечовешко съвършенство, което само изкуството може да създаде. Илюзията за сигурно, топло, щастливо, свободно, обичано място. Но ето, човешка суета, смут, страх, смърт и отново стремеж към правда, към духовно извисяване, към красота, към нов живот. Бих казала, че изложбата Очи е съвременна история, почувствана от автора, приказна реалност, ретроспекция на заобикалящият ни свят, присъздадена от късчета истории, документирани в фотографиите. Тя не може да се опише, но може да се почувства, може да ни даде други очи, с които да погледнем към нашия свят, такъв какъвто е. Значи първо ще дам думата на моя приятел и колега Любо, с който ме отраснали от такива малки фотографии. По-големи фотографии. Да, съм си написал някакви работи, ама така като ги гледам, май ще импровизирам. И няма да ви ги чета. Ние се познаваме с Миро още от ученическата скамейка, първо от средното училище, после от института. Заедно бъркахме чорбите, т.е. и фиксажите. Заедно бяхме в лабораторията на киноклуб Плевен филм, в лабораторията на гимназията Примус Ютетов. И общо взето започнахме заедно. И имаме много общи спомени, обаче имам един спомен, който няма да забравя никога. И така бяхме ученици и аз един ден заведох от тях, като техните ги нямаше една молма, да кажем така с леко фриволно поведение, като така един приятел исках да споделя с Миро, обаче Миро каза не, аз ще си седа в моята стая и ще си чета тримата мускитари, а ти се оправя. Сега това не беше много приятелско, общо взето, защото все пак нали, в тримата мускитари пише там един за всички, всички за един, а той не остави сам да се права на мъж. Обаче такъв е Миро, той е романтик. После живота ни раздели, той пое по пътеката на армията, ходи по света, даже и на война, после в други страни, но си остана романтик. Ето, виждате, нещата, които гледате, доказват моите думи. Дори от нещата му от войната са доста романтични, като погледнете. Мисля си за името на изложбата Очи. Аз мисля, че това е едно много точно име на тази изложба, защото това са видяни неща. И в тая връзка, нали знаете, почти всички гледаме, но малко хора виждат. А Миро е човека, който вижда. И тази изложба го доказва. Поздравление! Ето това според изкуствения интелект е Миро. Ако случайно не си прилича за сърцете на изкуствен интелект или на мене, че не съм го обяснил достатъчно подробно какво иска. Благодаря, Любо си е Любо. Искам да благодаря на всичките приятели, които дойдоха. Особено искам да благодаря на господин Александър Сърно, който в момента не го виждам в публиката. Той беше един от моите модели в Франкфурт. Написали тук едно много хубаво нещо. Така, аз вдъхновен от Оскарите, аз почнах като Любо, мислих да излезна гол, обаче все пак нали, малко съм романтик. Изложбата, първо искам само да ви кажа, е по идея. Снимките са мои, но идеята е на Цвети Кръстева, кураторката, която за съжаление не може да присъства тук, тъй като е в чужбина.
Тя ми даде идеята, защото аз в един момент, това са 20 години. От 20 години аз не съм правил Плевен. 2003 година направих една изложба в същата галерия, беше съпътстваща изложба на Флодар за Босна. И тази тема просто ми е в сърцето, но все още искам да закрия малко страницата, фотографската страница Босна. Присъствах на войната, видях ужасите, сега тук вътре в тази изложба също има един малък ужас, който, да го наречем, присъствах на него, докато бях в Германия. В България този ужас е много малко известен. Това е един терористичен акт, който успях да го заснема от първо лице и в България беше излъчен. За съжаление, имаше и убит българин там. 9 човека емигранти бяха, един профашист влезе в шиша бар и позастреля хората, като нашето момче, за съжаление, той сбърква бара, влиза в съседното кафене и застрелва един българин. Усеща се, че не е в правилното кафене, влиза и застрелва и останалите хора. Бях много бързо бях там и понеже тук има представители на медиите, искам да ви кажа как работи немската полиция. Значи аз имам снимки от самия акт, обаче те ми забраниха, иззеха ги, дадоха ми копието, нали? Но ми забраниха да ги използвам тези снимки. Така че тук има снимки малки след акта вече, след това има протестните митинги, след това има президента на Германия заснет. Така че това е работата, така колегиално се работи там. И за да не става много така дълго, много ви благодаря, че дойдохте и заповядайте, разгледайте изложбата. Момичето там, което ми помагат, ще ви почерпя с по чашка вино и благодаря, че дойдохте.